Времето в действителност е единствения капитал, който човешкото същество притежава и единственото нещо, което то не може да си позволи да губи. И затова всеки от нас си обещава още утре да стане нов човек. Има нова мода, има нова страст, вместо да се тровим, спортът е на власт. Стига дим цигарен, стенещи глави, водка и кампари, просто забрави. А кога ще се случи това, преди или след теб? Любов, казва ли ти някой? Е, има ли това някакво значение за въртането на земята, щом като след теб любов всичко ще започне пак, както утро сменя мрак в края на нощта. И така, без край, вече 30 години. Двамата, тримата, със спомена, има една много хубава сентенция. На крилете на времето лети тъгата. Времето създава хората. Споменът може да бъде мост между времената. Вчера и утре могат да бъдат приятели, не непременно антагонисти. Да имаш вчера и утре заедно, ето това е вечността. Винаги ваши Кристина Димитрова, Орлин Горанов и Иван Тенев. Време е за полет.